Когато се връщам на село през последните години, виждам всички тези сгради, които преди са били пълни с живот. И виждам затворени, виждам, че по улиците няма деца, виждам, че дори много хора, които си спомням от детството, вече не са сред нас. Опитвам се да си ги обясня тези неща по рационален начин от начало, като една неизбежна промяна, че това ще се случи и с нас някой ден и местата се променят. Но от друга страна, нещо в мен никога не ми е позволявало просто да се премиря и да си кажем и така стават нещата. Дали ще е от инат, просто искам напукна всичко да се опитам да направя нещо различно. Дори да е някакси последния опит на надежда или жест на уважение и любов към това селце. Искам нещо да се направи. След като завърших гимназия в Хасково, по редица причини бях решил да кандидатствам в Щатите. Кандидатствах, приеха ме и заминах. По стечение на обстоятелствата се влюбих в театъра и в актьорското майсторство. Срещнах се с уникални хора, изключително вдъхновяващи хора и нямаше как да не се запаля и аз. Влюбих се в сцената, започнах да играя, но всяка година продължавах да се връщам в България, а всеки път, когато се върнах в България, винаги минавах и през Татарево. Всеки път беше по-празно и по-празно. Даже си спомням, когато с баба се разхождахме веднъж из паркчето и викаме: баба, знаеш как ми се иска да дойдат мои хора тук, поне за мъничко и да направят нещо. Това беше моята мечта, която нямах никаква представа как ще се реализира, какво ще е това нещо, което ще направят те млади хора в Татарево. Другата моята мечта беше свързана с приятелите ми от театъра в Щатите, на които им казвах: знаете ли колко са хубави българските села, ще идем на някое българско село, ще открием, ще си направим някакъв театър и ще играем из българските села. Върнах се отново последната зимна ваканция, преди да завърша. И тогава баба всъщност ми каза, че библиотеката още работи, това за мен също е било много специално място, като малък. Казах ми: хайде идем до библиотеката. Колко години не съм стъпвал там. Оказа се, че има нова библиотекарка, която аз не познавах. Естествено, баба се беше похвалила на всички, че съм отишъл в Америка и че съм записал актьорско майсторство. И тя вика: искаш ли да видиш нашия театър? Не, чувам, че си актьор. Което направо ми скри шапката. Викам си: сега какъв театър? Добре, знам, че е имало пиеси преди и са се играли. И аз си мислех, че това всичко е било в училището. И си викам: сега то училището вече е фабрика за пижами. Какъв театър ще видим в него? Тя вика: долу ще слезнем и ще видиш залата. Което, аз все повече и повече си мисля, че почнат нещо да се шегуват с мен. И слизаме долу. Отиваме до една врата, която е в фоайето. Таня отключи вратата, стария катинар. Не, аз наистина не мога да го повярвам. Просто под носа ми цял живот е имал едно такова кътче, което аз в който и друг момент от живота си, ако го бях открил, нямаше да означава толкова много за мен, колкото означаваше в този определен момент. Щях да завърша актьорско майсторство, предстоеше ми дипломната ми работа с най-огромното предизвикателство и най-големия ми страх, че ще се проваля и че съм взел погрешно решение. И в същото време пред мен блесва една от най-красивите сцени, които съм виждал някога, въпреки че е покрита с слоеве прах, буклук и какво ли още не. И тая мечта, която имах с американските ми приятели, че в някое си село ще намерим някой си театър. Да се случи така, че това село е моето село. И така, съдбата ми удари много интересен шамар в този момент.
Идеята да направя нещо за тази сцена мисля, че се роди още в момента, в който аз я видях и да видя, че тази сцена може би пък може и да оживее някой ден отново. Обаче реалистично не виждах как ще стане. Аз разбира се разказах на всичките си приятели за това откритие и разбира се всички бяха въодушевени, но никой реалистично не си представяше, че нещо ще се случи. И включително и аз. Така, аз завърших образованието си в Щатите и имах възможността за една година да се преместя и да живея в Холивуд, което за мен беше като една друга сбъдната мечта. И така се случи, че в Холивуд се срещнах с хора, които наистина ми вдъхнаха огромен кураж. Намерих хора, които повярваха на идеята и така, всъщност, преди да се осъзная, просто се заловихме за работа. Така се роди всъщност идеята за проекта Unlock the Stage. Той се зароди в Калифорния, заедно с една фондация в Малибу, която се казва Creative Visions. И ми беше много интересно как аз седях на една маса с всъщност основателката на тази фондация, с една гледка към Тихия океан и говоря за Татарево. И тя ми каза, няма начин, ти това трябва да го направиш. Това нещо ще се случи това лято. И оттам започнаха нещата. И след няколко месеца вече кампанията на Отключи сцената беше факт. И за мое най-огромно очудване тя беше много по-успешна, отколкото може да си представя. Ние успяхме да съберем близо $15,000, което за едно читалище в едно селце с 400 души. Може да си представите какво е. И нашия проект включваше 4 различни етапа. Почистване на читалището, организиране на откриващ концерт, който да вдъхне живот на сцената след 30 години затишие, направата на кино в сцената, за да може залата да се използва и след като ние си тръгнем, и заснимането на документален филм за тази история. Самия процес не беше въобще лесен, но никой от нас не беше някакъв експерт по възстановяването на театри. Може би в крайна сметка сме били над 30 доброволци. Бяхме в къщата на баба и дядо, в тази къща. И буквално бяхме като в дядовата ръкавичка. И ден и нощ бяхме в театъра, буквално. Имаше момент, в който сцената се шкуреше до 6 сутринта, за да може да се спестят средства. Аз лично смятах, че може би ще успеем да направим 50% най-много от това, което всъщност успяхме да направим като почистване. Много мои приятели от гимназията дойдоха да ми помогнат и разбира се приятелите ми от Америка. Те може би не можеха да си представят какво точно е българското село и процеса на обезлюдяване на българските села. Едното от момчетата каза, че той не може да се представи как едно такова място, което има толкова много история, където всяка пейка е била тук за еди колко си поколения, нали, където за 2 седмици повече хора са го поздравили, отколкото през целия му живот, нали, в Сиатъл. Това е Джейми. Джейми, запознайте се. О, яка. Баба Петя. Това е баба Петя. Петя. Големека Петя, какво ще е хубаво? Чувството да видиш всичко завършено накрая беше неочаквано, защото аз всъщност дори не мисля, че имах време толкова да се насладя на успеха накрая, защото бяхме толкова изморени. Просто беше по-скоро чувство на отдъхване. Ние бяхме готови да направим концерт за може би 20, 30, 40 човека, които най-много 50 ще дойдат в Татарево да видят такова нещо. В крайна сметка дойдоха повече хора, отколкото има жители в цялото селото. Нямаше места буквално в читалището за всички. Жителите на Татарево, те всички си признаха после, че никой не е вярвал, че ние ще направим нещо. По-скоро беше с някаква така насмешка, примесена с очудване и с може би съжаление, че те млади хора защо си губят времето тук сега. Сега всички наистина са много въодушевени и се надяват отново да имаме концерт и тази сцена да продължава да се използва. И това е нещо, което мен ме мотивира да продължавам. Хората, които
имат някаква съкровена мечта вътре в себе си, която изглежда възможно най-неосъществима и която ще би предизвикала насмешка и недоверие в хората около тях. Бих им казал, че тези са мечтите, за които си струва най-много да се бориш. Ти в момента, в който тръгнеш по този път, независимо дали изобщо ще стигнеш там, самия път е мечтата, която ти искаш да живееш. Тя се случва, когато вървиш към нея, когато се бориш за нея. Ти в този момент вече я осъществяваш. Това дали накрая ще се случи, дали ще получиш някаква награда или не, това е наистина без значение за мен. Нали, в крайния момент не беше най-сладкия от това нещо. Беше момента, в който всички бяха вътре и чистиха. Някак си така се отдръпвах настрани си и си виках: гледай какво нещо се случва. В смисъл, това е нещо, което исках да се случва. Иначе всичко е оцеляване от ден на ден на ден на ден. Обаче това, което всъщност изпълва живота с смисъл е да го живееш по начин, по който всеки ден си вдъхновен. Всеки ден е интересен, всеки ден ще е едно приключение. Просто това е най-чудесният, щастлив, зареждащ начин да си прекараш времето, да следваш нещо, в което истински вярваш и което искаш. И никой няма правото да те спре.